късмет и щастие! И подаръци, и късмети. Няма ли? Снежанката, къде е Снежанката? Ако е тук да се появи, няма е при мен. На нощ късмет. Дано и здраве и щастие на вас. Дядо Коледа сега при шейната, при големите подаръци и многото подаръци, дето си ми донеса. Заповядай. Снежанката къде е?